Лошите пак навлизаме с романите да ги сказаме. Мюсюлманите гърти гъба, ще бем ли ламарина? Да, брат, няма да му откаже чак, ще го еба с мерак. Ей, брат, няма да го еба, че ми мирише на лайна. Ей, брат, гипнозно очаква обален, мюсюлманен, пълен с турбан, тръгна в канобат, ей, батницата на ламарина, пак и бай. Щом ме бете, ламарина почва да се бърка в къзе. Вика, ей, диджей, вей се, аз му викам, дай да те обълна в Мерцедеса. Жена му, щом ми чуе гласа, почва да се бърка в пуката. Ей, ламарина, забари се, бе, като маймуна. Фани вика с бълен глас, ламарина бил голям педерас. Ламарина вика, Фани, щом съм педерас, би си с диджей фейса ти у нас. Ей, ламарина, да те еба до година, жена ти да се рае като маймуна. Рязана кучка жената на ламарина, има тяло кът на маймуна. Диджей фейса ще ебе цяла вечер до половина. После ще почна на ламарина, и ще завърша до децата на ламарина.